保加利亚是1949年10月4号同中国建交，那是新中国成立的第4天，保加利亚也成为了第2个同新中国建交的国家。您会用什么样的词语来描绘两国关系的特征？对于两国关系未来的发展有什么样的展望？ Тази година вече станаха 76 години, откакто имаме развити дипломатически отношения между двете страни. И независимо от предизвикателствата, превратностите на историята, тези 76 години са пример за това как може да има разбирателство между два народа, как може да се работи общо за просперитета и на китайския и на българския народ. Има много общи инициативи по отношение на икономика, инфраструктура, по отношение на бизнес проекти, по отношение на инвестиции, но и нека да не забравяме в областта на образованието и на културните проекти. Ако трябва да кажа с една дума, приятелството и разбирателството могат всичко. И ние сме изключително доволни, че има и развитие в тези отношения. Ние чакаме повече китайски инвестиции в България.